В Разград бе представен кандидата за лидер на СДС, депутатът Ваньо Шарков. Той изрази своето мнение във връзка с обсъжданата напоследък тема за закона за горите и изрази своето становище по проблема. Сега с отмяната на изискването за промяна предназначението на терена, отпада тази такса и отпада де-факто и това задължение на държавата да възстанови този горски масив. Всъщност няма вече кой да го възстанови, дори по задължение и по закон. А това е основанието, заради на което и нашите евродепутати от Синята коалиция внасят и питане до Еврокомисията, дали това не е държавна помощ. Отпадането на това задължение за плащане, дали не е държавна помощ, защото ако се окаже, че е държавна помощ, България трябва да плаща, да понесе сериозни санкции. Ваньо Шарков показа готовност да даде път на младите хора с опита и поуките от грешките да положат заедно основите на един десен политически проект. Знам, че има бъдеще, което ни задължава и това е бъдещето на нашите деца. Вота за Съюза на демократичните сили е поколенчески вот. А за нас гласуват нашите родители, нашите деца, за нас гласуват нашите близки и познати, хората, с които контактуваме ежедневно, които са ни виждали и знаят, познават нашите разбирания. А ние е време да пуснем децата, които водехме за ръка на митингите, защото те вече пораснаха и да им дадем възможност да правят реална политика. Кандидатирах се, защото искам да дам път на младите хора в СДС с тяхната инициативност и креативност и да ги комбинираме с опита и дай Боже и поуките от миналото на Съюза на демократичните сили, за да можем наистина да обединим десницата и да дадем възможност на българския избирател да гласува за единен десен политически субект. Претендентът за лидер на сините заяви, че ще бъде безкомпромисен към хората, използващи СДС за удовлетворяване на личните си интереси.